Добре дошли в едно пътуване към границите на познатата ни история. Днес се пренасяме в мистичната пустиня на Перу, където пясъците пазят тайни, способни да преобърнат всичките ни представи за развитието на човешката цивилизация. Всичко започва през 1966 година, когато доктор Хавиер Кабрера получава един на пръв поглед обикновен подарък – гравиран андезитен камък. Този малък предмет ще го поведе по път, усеян с мистерии, анахронизми и въпроси, на които официалната археология все още няма категоричен отговор. Днес ще изследваме тази каменна библиотека в детайли, разделени в 5 основни точки. Точка 1. Мащабът на откритието и историческият контекст. Доктор Хавиер Кабрера посвещава целия си живот на събирането и изучаването на тези артефакти. Колекцията му бързо нараства до над 11 000, а според някои оценки са открити до 50 000 такива камъни. Тези андезитни скали варират от малки камъчета до огромни валуни с тегло над половин тон. Гравюрите върху тях са изпълнени с невероятна прецизност. Интересното е, че испанските хроники още от 16 век споменават за подобни гравирани камъни. Кабрера систематизира колекцията си в частен музей, вярвайки, че е открил склад от знания на една изгубена цивилизация. Андезитът е изключително твърда скала, което прави гравирането им с примитивни инструменти изключително трудна задача. Докторът прекарва десетилетия в каталогизиране на изображенията, от флора и фауна до сложни технологии. За него всеки камък е страница от книга, която разказва историята на свят, съществувал много преди нашия. Мащабът на тази библиотека е толкова огромен, че е трудно да си представим малка група хора да ги изработят за няколко десетилетия. Районът около Ика е известен със сухия си климат, запазил и прочутите линии в Наска. Възможно ли е двете находки да са свързани? Кабрера е бил убеден в това. Нека преминем към най-противоречивата част от тези гравюри. Втора точка. Немислимото съжителство между хора и динозаври. На стотици от гравюрите виждаме хора, които яздят динозаври или се борят с тях. Официалната наука е категорична. Динозаврите са изчезнали преди 66 милиона години. Но гравюрите показват поразителни детайли, потвърдени едва наскоро от палеонтолозите. Как древните жители на Ика са знаели тези детайли? За поддръжниците на теорията, това е доказателство, че човекът е много по-древен вид. Гравюрите изглеждат като наблюдения на живи същества, а не копия на вкаменелости. Някои теоретици предполагат, че тези камъни са дело на цивилизация, наследила паметта за тези създания. Скептиците обаче посочват, че изображенията често съвпадат с представите от 60-те години. Ако камъните са истински, те пренаписват цялата ни хронология на Земята. Този въпрос за съжителството е толкова провокативен, че често засенчва други аспекти. Но изображенията на технологии са не по-малко шокиращи. Как са могли древните да познават неща, които ние откриваме едва сега? Нека надникнем в третата точка. Точка 3. Високи технологии и напреднала медицина в древността. Колекцията съдържа камъни, описващи сложни хирургически интервенции, трансплантации на сърце, черен дроб и дори мозък. Гравюрите показват инструменти, напомнящи съвременните скалпели. Освен медицината, виждаме и напреднали астрономически познания, хора, използващи телескопи, за да наблюдават звездите. Гравирани са карти на Вселената и съзвездия като Плеядите. Как е възможно цивилизация от преди хиляди години да притежава такива познания? Кабрера вярва, че това са записи на общество, достигнало технологичен връх. Те са познавали генетиката и космологията по начин, който ние едва сега започваме да разбираме. Гравюрите показват и летящи машини, приличащи на космически кораби. Всичко това води до заключението, че човешката история може да е циклична. Тези камъни са били техният твърд диск, върху който са записали най-ценното си знание. Доктор Кабрера опитва да разбере как са работили техните системи. И тук идва най-смелата му теория. Кои са били тези създатели? Отговорът ни води към следващата точка. Четвърта точка. Теорията за глиптолитния човек и извънземното влияние. Доктор Кабрера нарича създателите на тази библиотека глиптолитни хора. Според него те са били суперцивилизация с извънземен произход, вероятно от съзвездието Плеяди. Тези същества са генетично модифицирали нашите прародители, създавайки модерния човек. Камъните са били техният начин да ни оставят завет и предупреждение за цикличността на земните катаклизми.
Докторът свързва камъните с линиите в Наска, вярвайки, че те са служили като ориентири за космически посетители. Твърди се, че тази цивилизация е напуснала планетата преди глобална катастрофа. Тази концепция се вписва в теориите за древните астронавти на Ерих фон Деникен. Глиптолитният човек е бил архитектът на нашето битие. За една междузвездна цивилизация времето се възприема по различен начин. Въпреки че за официалната наука това е фантастика, за хиляди хора камъните са доказателство за извънземен контакт. Но всяка мистерия има своя обратна страна. Нека разгледаме финалната ни точка. Пета точка. Големият спор. Измама или скрита истина. Тук историята става детективски трилър. Фермерът Базилио Ушуя признава пред BBC, че той е изработил камъните, за да ги продава на туристите. Той демонстрира как постига древен вид с боя за обувки. Това нанася удар върху колекцията. Но поддръжниците питат, как един фермер може да изработи десетки хиляди сложни гравюри. Геоложки анализи в Германия показват естествена оксидация в някои гравюри, процес, който отнема векове. Дали Базилио е бил принуден да излъже, за да избегне затвора? Доктор Кабрера до последно вярва в автентичността им. Днес неговата дъщеря продължава делото му в музея в Ика. Камъните от Ика остават символ на нашето желание да вярваме в нещо по-голямо. Независимо от истината, те ни карат да задаваме въпроси. Може би един ден пясъците на Перу ще разкрият своята тайна окончателно. Благодаря ви, че бяхте с нас в това изследване. Споделете вашето мнение, фалшификат или изгубено знание. Абонирайте се за още мистерии. До следващия път.